Здравейте, мили мои, добре дошли в поредното видео от поредичката на Евротрък Simulator 2, в което продължаваме да разглеждаме различни модове. Знаете, тази поредичка, това е нещо, което правим. Мене е супер много ме кефи, защото знаете, играта е изцяло за камиони, но когато имаме такива яки автомобили, като днешния, а именно Lexus LS 500, само да видя дали правилно го казвам, LS 500, брутален автомобил, много ми хареса, 465 коня е мода, в действителност не съм проучил колко точно коня е самия мод, но е много готино, защото мога да си боядисаме джантите, вътре мога да му сложим един кремов салон, и общо взето мисля, че това са, няма други джанти, това са джантите, с които разполагаме, единственото е това, че мога да си ги боядисаме. Имаме перфорирани дискове, мода е много як, високо качество, както мога да видите сами. Вътре интериора е също много як. Ето го, направо е. Бати, колко е обешумен. Ей, братле, много ме яко, когато разглеждаме такива модове на някакви супер газарски автомобили. Сега то си е... Не мога да кажа, че не е готен. Чакай се тук да приближа, да го видим. Бати, тук има тъч. Направо ми е чао часовника. Не знам дали работи. Много як. Дай се да го запалим. Километража не работи. Имаме някакви неща тук също, които работят. Чакайте, че тръгваме да дръпнем ръчната. И трябва да бъде и ръчната анимирана, само че в този автомобил аз не мога да разбера къде е ръчната. Търсих я някъде. Ето как че ли ми се виждаше нещо. Нещо ми се мърда като че ли, може и да не е. Тук имаме памет на седалките. Бате, много ми е яко. Много е готин. Я да го видим още един път отвън. Тук някаква странна кола минава. Ще си пуснем ли фаровете днес? Аха, къси дълги, почти не се виждат. Така, мили мой, къде се намираме? Намираме се в, чакайте да влезна вътре, намираме се в Старо Оряхово, това е вече в България. Аз покарах малко, влезнах от Румъния в България, искаше ми се да влезна през Дунав мост, да ви го покажа, обаче нещо ми се бъгна видеото и не можах да го направя. Готиното обаче, че не знам, за първи път, между другото, в огледалото виждам себе си или аватара, с който играеме. Това до сега не съм го виждал в моб. Така, каква е идеята? Идеята е просто ще тръгнем към Бургас, ще завъртиме може би и ще покараме малко без да имаме някакъв маршрут. Тук отстреща някакво BMW. Направи впечатление, между другото, без иска му дарих една от тези коли тук на паркинга и се включи алармата. Не знам дали ви се е случило това нещо. Че, мога ли да го дръпам ръчната и мога ли да го пробваме? Чакайте да видим всяко. Това има изпраска някой. Само леко така, лекичко ще го... Не знам дали ви се е случило на вас. Мене ми се случи така един път и викам, чай ще го направя, за да ви го покажа. Много е яко. Това е готин детайл. Така, тук... Между другото, ето къде отзади, ако някога минавате за Варна, Старо Оряхово, е тази сграда, до нея има едно заведение. Аз сядам да хапвам там от време на време, малко е по-скъпичко от нормалното. И... Абе, 50 на 50, 50-50 е там отсреща, между другото, наистина. Това ако го кажа още един път, между другото. Няма, това са паразитни думи, които не бива да използвам. Е, там има магазинчета, които спокойно може да отиде човек да си купи нещо за хапване и полицията идва. Две патрулки, братле, аз още не съм тръгнал. Максималната скорост на автомобила не знам колко е, но казват, че разработчикът е написал, че максимална скорост достигаме, когато включим на седма скорост. В случая ние имаме само 6 тук на джойстика, така че едва ли ще постигнем максималната скорост, но да речем, че около 220-230 много е добър за управление. Мода е изключително приятен, само че... Бате, защо всеки път като кажа нещо от този сорт и става мазната катастрофа? Да продължиме по същество. Мода е много приятно за каране, не се клати, изключително стабилен. Сега може да има някакво леко недозавиване, но тук по тези завои. Но иначе е много добър, набира добре, спира добре. Много е приятен. Искам да ви обърна внимание на интериора, колко е... Бабе, де знам, много ми харесва, не знам... За Евротрък Симулатор. Имайте предвид, че наистина в другите игри, като Forza Horizon 5, като Assetto Corsa, възможно детайлите наистина са много по-добри, но тези игри са направени за автомобили. А тук нашата игра, която играем, е направена за камиони, така че трябва да отдадем... Какво става тук, бе? И как спрях?
Вижте го, много е як, много ме кеф, леко бе, 100 актрос. Кво става, бе? Имам ли тромба? А, така... Само след тук да мина в ляво. Само да се махне това тук. Сега те вясно... Не взимат предимството. Гей, какво става, братле? Айде бе, дай да мине бе. А така... Тук сме на Поморие. Вече на кръговото. Вече не се минава от тук. В смисъл пак мога да минете, ама... Само не се минава вече от тук. Двигателя в неизправност. Това не е добре. Това никога не е добре. Това означава, че в Бургас трябва да пустим някакъв сервис. След което... Ще видим какво... Нещо ми се отключи. Taking the Scenic Road. Не знам какво е това. Някакъв ачивмент ми се отключи, братле. Мисля да натисна тук втора, трета, докато още имам двигател. Карам бос. Карам бос, защото ми е супер топло. Не знам при вас колко градуса, но тук в момента се разходи, защото валя. Но пак си 30 градуса. Ще успея ли да си шмугна, братле, как да не. И като карам бос, нямам усещане, брат, за спирачки. Мале къв завой. Къде сме тук? Влезнахме вече в Бургас. Окей, тук сме момчета и момичета БСК с СФРФ. Така. Тук направих един нов северен обход на града, така че това също не бих... Аз лично не бих влезнал тук, дори с колата. Само след ако не хора към вкъщи. Не! Шет! Тук е направо на късмет беше цялата работа. Та другия вариант е да хванем тук надясно, но наистина ми се иска да мина... А леле, как ми се играе? Чакайте малко. Как ми се играе The Long Drive? Направо си нямате на идея. 30 лева играта в Steam. Така не ми се дават тези 30 лева. Какво става? Благодаря с BMW-то ще дадеш път. А тук става R-класа. Няма ли да дадеме път, бе, бъде? Се качваме малко на магистралата. Дай се кача на магистралата да му дадеме газ. Да видим каква максимална скорост ще успеем да стигне. Гледам, че съвсем скоро ще се стъмни. Така че двигателя не... Дано да издържи този двигател, бате. Дано да издържи, защото... Само да си качиме на магистралата. Тук ще може да се шмогна, момчета. Оу, шит! 220 на километража. Сега ще видим дали не са нестабилен този мод. Тук ми е пренаселено малко. Защо спират? Чакай. Аз настъпвам. Няма какво да стане. Ахил от Троя. Оооо, този автобус. Добре, да, стабилен е. Да, мога да кажа, че съвсем спокойно мога да му подна 6-та. И сме с 230 км в час. Леко. Леко взимам завоя с 240, братле. Леко. Тук ще се мре. 245. Добре, ще успеем ли да направим нещо? Не. Спряме двигателя, брат. Помощ. Който бърза, не стига. Айде, ей, сега се връщам. Така, 30 000 евро по-късно в сервиза, въртле. 30 000 евро по-късно. И е лошо. Дадох ги. Няма проблем. Това, който има... Какво беше? Който има крава, пие мляко. Или за да имаш, ако искаш да имаш брада, трябва да имаш и гребенче. Нали така, сега мисля леко тук, добре, Е-класа, ей такава Е-класа. А тук не знам. Да, това мисля, че да не взимем да отидем, да, добре. Одрин, правилно.
Ей такава е класа като отзаре, AMG мисля да пробваме в някои от следващите епизоди, защото много ме кефи. Мисля, че беше E55 AMG. Са, натискаме към Одрин. Дет се вика, по националчето, тук извън Бургас. Мога да го натиснем леко то Lexus. Ама не, братле, тук не беше за Одрин. Чакай, аз обърках пътя. Тук отиваме в Лукойл. Обърках пътя, защото карам без навигация. Ама чакай малко, то... Тук надясно не мога май, бе. Ми не мога ми. Аз се увъртолих здрашно. А защо там табелата ми показваше някакви други работи? Нямам представа. Но натискам. Одрин беше надесно. Надесно. Но ние може ми... Ние ще минеме тук. Чакайте малко сега. Тук ми е интересно къде ще отида. Ще отида в насрещното и за малко да ходя пак в сервиза. София, Одрин. Мога ли да мина от тука? Е, по принцип би трябва да мина от тука. Да, чакайте, опитвам се да се ориентирам, едновременно гледам навигацията, едновременно така си припомням тук откъде минавам наистина в живота си. Мили бой, споделете в коментарите да купим ли The Long Drive? А? 30 лева. Още не сме почнали да вземем никакви стотинки от YouTube. Аз ви казах, че в момента, в който монетизираме канала, и това мисля, че ще бъде в следващите месеци, паричките от канала, колкото и да са те, са някакви стотинки, предполагам. Чакай малко. Чакай! Извинявам се. Но паричките от видеята ще ги използваме за някакви игри. Примерно такива по-ефтини. Момчета, няма да чакам. Така че натискайте здраво. Благодаря ви много, че се абонирате. Благодаря ви много, че сте тук и че гледате. Просто ни трябват още няколко стотин часа гледане. Които между другото се... Ето пак между другото. Които се трупат доста бързо, но... Това е единственото нещо, което ни трябва, за да бъде монетизиран канал. Така. Тук е надясно за мен е родник, кръговото, газ. Оп, лек, тежък, това е само защото отиваме към Меден Рудник, аз ще излезна малко отвънка. Ей така, искам да го видя този красавец. Бате, много ми е красива тази кола. Сега. Одрин наляво, продължавам. Караме Меден Рудник средец. Той тук Меден Рудник най-вероятно няма да го има на картата. Просто ще си харесаме някоя местенце след малко, на което да сложим край на това видео, защото главната идея на тези видеа, знаете, е да разгледаме модовете. Нещо, което ще я да забравя е, че всеки един мод, линк за него ще има в секцията в нашия, във вашия Discord. Линк за който пък има долу в описанието на това видео. Умишлено не качвам линковете към модовете тук, а ги качвам в Discord, тъй като така съм решил. Смисъл да я знам. Предпочитам там да качвам проверени линкове за проверени модове, отколкото тук да качвам някакви и някой да изреве, примерно, че нещо е станало. А пак там директно ще мога да помогна на човека, ако нещо има някакъв проблем. Тоест конкретно ще знам кой има проблем и с какво. Но пак ви казвам, аз почти нямам, т.е. не почти, ами нямам проблеми с всеки един мод. Когато ви ги препоръчвам, аз съм ги проверил, така че... Горещо ви препоръчвам този, ако сте фен на марката Lexus. Ако пък, примерно, просто сте фен на японските автомобили, защо не? Това е един много як автомобил. Е, така си покараш. Аз не мога да разбера тези спайкове, защо се получават.
Много искам да сменя дъното и процесора, искам да сложим по-мощен процесор. Само че работата отива към едни допълнително 1000 лева за конфигурация и то компютър вътре ще стане 5000 лева. Ай, няма проблем. Но мисля, че с новия процесор и с новото дъно ще се отпуши страшно много и ще стане доста приятен за гейминг. Не, че в момента не е, но като записваме и правим някакви лудници. Може и има едно SSD, което ми прави проблеми. Между другото, кето пак използвам тази дума, която е страшно гадна и паразитна, но имам едно SSD на Silicon Power и то ми прави проблеми. Имам едно на Kingston, имам едно на... Те да знам вече на колко марки имам. Имам две SSD-та в този компютър, едно SSD в другия компютър. Две NVMe-та на Samsung, с които нямам никакъв проблем. Но това на Silicon Power работи, не е да не работи, но от време сдава багажа, така че имате го предвид, когато си... Тук мисля да влезна и така резко. Когато си купувате SSD-та на Silicon Power, пък дори и някакви други неща. Аз мисля, имам игра на него качение, искам да го сменя. Да отида да го закарам в Ardes и да им кажа, нали, че не работи, да го проверят и да ми го сменят евентуално. Но имам игри на него и докато не ги изиграя, няма да го правя, понеже така или иначе, мисля, че 2 години му е срока. Но да, споделете, вие имате ли проблеми с вашите SSD-та? Моя проблем, не ви казах, много е странен. Не, че не работи, а работи, но просто като тръгна да копирам или да инсталирам нещо, ще се случва супер бавно. Ма къде съм, бе? Чакай, ще се загубя тук, ще изхвърча. Оп! Тук сме на границата. Леко! Леко ме, вати! Даме, даме, тук съм. Спокойно! Мукво е? Мили мой, това ще бъде всичко за това видео. Ако клипа ви харесва, наставете лайк, оставете коментар. И не забравяйте да се абонирате за канала. Също така заповядайте във вашия Discord сервер, нашия Discord сервер, линк за който ще намерите долу в описанието на това видео. Като там може да задавате вашите въпроси, какви проблеми с игрите, може да си говорите с готини хора, да се събирате, да играете с тях. И общо взето, за това е направен. Когато имам време, влизам там, за да видя кой какво е направил. Бате, но сега забелязвам, че има много яки гуми. Добре, че тук спря да каркори. Това нещо. Много як автомобила. Много ми харесва. Пожелавам ви приятна игра. Бъдете отговорени на пътя, бъдете живи и здрави. И ще се видим в следващото видео. Чао, чао!